Здравейте! Започва борсовата информация по AgroTV, подготвена за вас от Алеко Дянков. Аз съм Ясмина Страхилова. Започналото в края на миналата седмица ново поскъпване на зърнените и маслодайните култури в Париж и Чикаго продължи в понеделник, след като в петък цената на европейската пшеница се покачи до почти 210 евро. В началото на новата седмица тя вече беше над 215 евро за тон. Подобно беше развитието и отвъд океана, където хлебното зърно добави най-напред 19 цента до 6 долара и 6 цента за бушел, а след това още 26 цента до над 6 долара и 32. В Париж тон царевица вече струва 209,25 евро, а рапицата се търгува за 481 евро. В Чикаго за бушел царевица се плащат 4,57 долара, а за соята 12 долара и 34 цента. При днешната предборсова търговия в Чикаго тенденцията се запазва при пшеницата. По обяд юлските и доставки с плюс 1 цент до 648,75 за бушел, докато царевицата губи 1/4 цент до 468,75. Соят от юлския контракт днес по обяд поевтинява с 3 цента и половина до 1245,25 за бушел, а соевото масло добави 0,21 цента до 44,05 цента за фунт. Соевото брашно пък е надолу с 2 долара и 10 до 385,50 долара за тон. Париж зърнената търговия започва с отрицателни показатели. По обяд септемврийските доставки на пшеницата губят 1 евро до 244,25 за тон, а царевицата от юнския контракт поевтинява с 75 цента до 208,50. Августовската рапица обаче остава без промяна на 481 евро за тон. На селскостопанската борса в Ешборн за един тон обезмаслено сухо мляко от юнските доставки се искат 2410 евро, за един тон масло с доставка през същия месец се искат 6075 евро, а исканата цена на 100 кг юнски картофи за преработка е 41 евро. Цените на петрола днес се движат нагоре. Американският суров нефт добавя 20 цента до 78,68 долара за барел, а сортът Брент се продава за 83,39 долара, отчитайки плюс 6 цента. По обяд природният газ на нидерландската виртуална борса TTF струва 30,74 евро за мегаватт час, което е минус 1 евро и 10 цента. Такава беше борсовата информация. Останете с програмата на AgroTV.